По Коледа казва, че стават чудеса. Сега пък ще си кажете каква Коледа. Още октомври месец. Да бе, ама в София вече валя сняг. И щом времето може да се обърне на 360 градуса, значи ние можем. Времето лети, до вчера бях на плажа с приятелки, хващайки тен, а днеска вече съм с горещ шоколад пред камината, търпейки съпруга ми и постоянното му мърморене и слушайки думите, писнавинаваме едно и също всеки ден. Как да му обясня, че и не мен не писам да обедам и предпочитам да държа чаша вино, наслаждавайки се на някоя красива гледка в 5-звезден хотел в Дубай. Ама, възможностите ми стигат сам да запаля 20-годишната им барака и да отида през фейкито да я оставя децата за 2 часа. Така де, нека се върнем към съществената част, а именно сгубяемата къща. Идеята на тази къща е, че достатъчно голяма да изпратя там съпруга ми и двете ми деца, а аз тайничко да си хвана първия полет до Дубай. Къщата разполага с баня, туалетна и сухо преддверие. Има 2 спални и голяма кухня с трапезаря, където мъжът ви да се научи да готви и да тича след децата. Както и малка веранда, на която едва ли ще седи често, понеже ще го чакат куп задължения. А след като вие се върнете от Дубай, бъдете спокойна, защото мъжът ви вече няма да мрънка думите «пак и ще ядем едно и също». Вместо това ще казва «Скъпа, аз ще наготвя днеска. Ти си вземе една топла вана и си почини». Все пак, пред да заминете за Дубай, нека ви продължа и нашата оферта. Скобяемата къща до 25 декември е на минус 10% от първоначалната си цена, като къщата се предлага до завършване по 50 и цената е 43 950 лева. За повече информация може да се свържете с нас на посочения телефон, а повече характеристика за къщата може да откриете в описанието. А офертата ни не е за изпускане. Какво по-хубаво това? Вие да си обикаляте мола в Дубай, а той да оцени всекидневните ви усилия.